Добре дошъл, господин Бисеров. Добър вечер. Връщате ли се към тези събития? Да, всеки път, когато гледам кадри. Как се чувствате, като го гледате отстрани? Като човек, който не е отстрани. Един отстрани. Как който не е отстрани. Не е отстрани. Никога не съм бил отстрани. Политиката съм бил винаги отвътре. Отвътре. И в този случай бяхте там вътре? Да, в този случай бях отвътре. Как се чувствахте? Не мога да го характеризирам, защото трябва още време. То се случи пред вашия поглед. Да. И ситуационно, и психологически това е труден разговор. Вие какво видяхте, когато забелязахте да изкача един недър мъж на трибуната да насочва пистолет? Не знам как се чувства човек в такъв момент. Видях насочената ръка. Всъщност, ние осъзнахме какво става, когато видяхме ръката насочена с оръжието. Тогава разбрахме, че става въпрос за нападение. Видяхте ли го как тича през залата или не едва, когато беше на сцената? Видях го последните метри. Така че нямах поглед още от самото начало на неговото притежване. Странното е, че не го видяха гардовете. Какво така, си помислихте? Че... Да. Това, че някой се опитва да стреля в слеповечето на господин Доган. Аз видях всъщност пистолета, той чернееше. Да. Какво почувствахте? Нямам страх, несигурност, изненада? Всичко. Гняв, страх, несигурност, изненада. Много беше тежко. Смятате ли, че господин Доган е ранен? Не, не смятах, че е ранен, защото не чух изстрел. Да. Чух изтракването, видях как се опитва, как презарежда оръжието. Не знам дали сте обърнали внимание как му е ръката върху оръжието. Да, точно върху предпазването. Не, не, не така, както ви показват. Да. А как е? Така показват хората, които не разбират. Да, да. Ето така. Да. Е човек, който е обучаван как се отборави с пистолет. Да. Така презареждат водещите на телевизионни предавания. Да. Но хората, които бораят професионално с оръжие или поне биха могли да бъдат подготвени за такова нещо, зареждат точно по този начин. Кой го обучава според вас? Този... Вероятно. Вероятно, естествено. Трябва да кажем вероятно поръчителя. Поръчителя. Защото има всички данни за поръчителство. Имате ли мнение, кой е той? Или съмнение? Има хипотези, възможни хипотези, но те са за следствие, а не за телевизионен екран. А този факт, че пистолета е газов, че е зареден с пипер, какво се е сега? Не зареден с пипер. Значи пистолета е газов, да. Защото едно криминално проявено лице няма как да се здобие законно с друг пистолет, който не е газов, който е боен. Единственото нещо, което можеш да закупиш е газов пистолет. Освен това, газовия пистолет има предимства, че ако те хванат на влизане, примерно, не, много да ти го вземат. Да. Но патроните не са пипер. Това, че се използва тази дума като наименование, да. Това не означава, че е някакъв червен пипер. Това са патрони, на които на кутийката пише, че от един метър са опасни. Да. Кутийката, в която те се продават. Тези патрони бяха... Единият беше в ръцете ми, аз го взех от земята. Другия го прибра колегата Местан. И двата патрона, и двата патрона са с ударени капсули, което означава, че това штракане е било от бораяне с оръжието. Да, да. Това, което видяхме, е, че нападателя трети път презради оръжието, когато Мустафа Карага да го събори, той не може да стреля трети път по конкретен човек, но ние не знаем точно кога е станало. Тоест, упоритостта на нападателя да стреля в главата на господин Доган е толкова очевидна и да се подлага на съмнение факта, че искал да го убие и това да се определя като хулиганство, е доста хулиганско поведение.
Имаше доста опити в медиите. Стреляха по свински глави, по пилета. Да, тези опити не са експертизи, те не са доказателства, но да, те са едно показване на това колко може да бъде опасно и такова оръжие. А не мислите, че е целяло унижение по някакъв начин? Един вид, чрез пренебрежителното използване на газов пистолет, да унижи... Ако беше унижи, така, вижте, ако имаше намерение нападателя да създаде суматоха, унижение, да, паника, той нямаше да отиде да се качи горе и да почти да долепи оръжието до главата му, защото това е момента, в който може да бъде застрелян като по закон. Да, да. Той просто щеше от 3 метра да се изправи и да започне да стреля примерно в тялото на мишената. Това е още едно доказателство, че целта не е да се създаде паника, да се... Каква е хипотезата на ДПС като политическо движение за този опит за покушение? Ние го формулирахме така. Поръчков опит за политическо убийство на опозиционен лидер в навечеря на избори. Мисля, че това е много тежка квалификация, естествено. От кого? Обаче следствието е длъжно да провери тази хипотеза като една от водещите. Когато използвате думата опозиционен, това означава, да, че трябва да насочи вниманието си към управляващите. Това означава, че господин Доган е опозиционен лидер и в навечерието на избори нападението на опозиционен лидер с цел неговото евентуално убийство означава партията, която ръководи, да бъде изварена от политическия живот. Нещо повече. Другия парламент да няма движение за права и свободи. Кои са неговите врагове? Еми, очевидно, че са много. Самия той в доклада признава, че е политик, който е сатанизиран. Ако сте чели доклада, даже той така малко шеговито казва на едно място, че ако господин Доган каже, че небето е синьо, сигурно ще го изтълкуват, че иска така и че небето е турско синьо. Да. Така че врагове... Да, господи. На съмнението около кого се въртят бивши съпартийци. Няма как аз да коментирам такъв въпрос. Камо не тък да му отговоря по-пряко. Че сигурно си говорите в партията всеки ден за това, което се случи. Да, това е нещо изварено, да, екстраординерно. Да. Е много устойно да се провери биографията на нападателя, неговото криминално минало, неговите последни месеци, последната година от живота му, да се види с кого общува, с кого контактува. Но това е работа на специалисти. Нека се прави собствено разследване. Знаем, че има ресурси за това. Не мога да формулирам такова нещо, но пострадали от престъплението, какъвто безспорен господин Доган, има право да следи законно процеса. Следствието. Щеше ли да е по-лошо, ако нападателя не се казваше от тая, да речем, Иван или Драган? Не бива на тая плоскост да се търси. Не, защото етническия мир е нещо крехко. Да, етническия мир е нещо крехко. И затова нашето послание към избирателите и симпатизантите на Движение за права и свободи е да осъзнавайки какво се е случило и колко страшно е било и колко по-страшно можеше да бъде, защото освен всичко друго вероятно целта е била да се насъди страх у една голяма част от българските турци и мюсюлмани. Въпреки това да запазят спокойствие и да не отговарят на провокативни действия и поведения. Най-важното етническия мир, това е за нас номер едно. Обаче вашите делегати не запазиха спокойствие. И не запазиха спокойствие, защото човек е въоръжен. Опита се да убие техния лидер, нашия лидер. Оказва се, че има няколко оръжия. Ние не знаехме къде е пистолета. Между прочим, тези кадри сега, нали, показаха, че той на два пъти успява да стане. Въпреки, че е един гард. Аз знам, че го уволниха точно този гард, да, който беше единственият човек, който реагира адекватно
вътре в залата, защото всички гардове тръгнаха да извеждат господин Доган, което сигурно е много важно. Първо задължение, но в отсъствието на полиция този нападател остана опасен чак до момента, в който вече приключи атаката от страна на делегатите. Ще търсите ли някаква отговорност от тия делегати? Кмета на Антоново, Танер Али, Мустафа Карадая, Джамисет Джафер, Пловдив. Мустафа Карадая, че той обезвреди нападателя. Да. Мустафа Карадая беше първият човек, който изпревари гардовете и събори на земята нападателя. Как да търсим отговорност? Заради притиска, който отнесе, заради притиска малко на линч. Притиска на обезвреждане. Да. Да бъдем честни. Да бъдем честни, само че вие не бяхте там, аз бях там. Да. И знам какво беше, защото всеки момент, когато това се изправи, ние не знаем какво оръжие има. Да. А ако имаше нещо на кръста? Затова ли му събуха панталоните? Не, защото му извариха ножа. Ето голям нож. Му извари това момче. Той му дърпаше ножа отзад, от задния жоп. А как гледате на тези протести, които са срещу така наречените биячи? Искат съд за тях. Вижте какво? Те не ме изненадват. Хората имат право на да изразяват мнение. Между другото, те са доста така малобройни протестите. Така е, но идеята, че човека, който се опита да извърши убийство, може да бъде сравняван с Васил Левски, е абсурдна. Толкова абсурдна, да. Че нямам думи да му коментирам. Имаш един човек с чадър доста активен. Не, ударя го два пъти с едно чадърче. Кой е този човек? Не го познавам. Не го познавам. Да, така беше. Той дори не беше на подиума, ако забелязахте. Не искам да спамям такива подробности, но забележете. Атаката от страна на делегатите срещу нападателя приключи в момента, в който този гард успя да му задържа ръцете. Да. Един цитат от премиера, да, който персонално засяга и вас. Откъде на къде Доган ще ме вкара в доклад и ще ме нарича диктатор? Или този Бисеров, който съсипа СДС и съсипа синята идея за десетилетия? И след такива като Бисеров никога сините няма да се вдигнат. Откъде на къде? Коя част от цитата да коментирам? Първата или втората? Която пожелаете. И двете най-добре. Втората само ще кажа, защото Борисов да коментира синята идея малко нахално. При положение, че идва от БКП, просто няма работа да се занимава с синята идея. А пък по отношение на доклада, това, че доклада формулира една теза, че в България демокрацията е заменена с диктатура, не, че демокрацията е нещо страда, че е заменена с диктатура и че основна задача на тези избори е възстановяването на демокрацията, е част от есенцията на доклада. Yeah. Това, че Борисов не му харесва, че вече се използва и този термин по отношение на неговата фигура. Това, че доклада отчита, че той идва от подземния свят, и под формата на герой-спасител овладява властовата система на страната ни, колкото и да го боли, е част от доклада и забележи, че това е оценката на Движението за права и свободи. Защото дори с формална гледна точка този доклад е одобрен, гласуван, прият и той е част от документите на ДПС. А защо споменава персонално вас? Кой? Господин Борисов. В това си изявление. Нещо съм го засегнал някъде, сигурно, понеже съм го споменал. Може би дам парламента нещо. Не, не е интересно. Не е интересно? Не е добре. Интересно е как е господин Доган сега? Да. Доган, добре. Кога си говорите за последно с него? Понеделник. Понеделник? Как се чувства той? В кондиция. Преживява е станалото. Е, преживял човек такова нещо. Цял живот не може да го преживее, вероятно. Но е във форма. Да. Това е. Новия лидер на
ДПС, ще има ли преразпределение на отговорности в партията? Еми, в петък ще нови екипи. В петък ще има заседание на Централния съвет, на което заседание тези въпроси ще бъдат гласувани, приети, обсъдени и гласувани. Така че след няколко дни този въпрос ще има отговор. Опитват се пак да ви служат в коалиция с БСП след изборите? Вижте какво, ние ясно казахме какво са нашите виждания за следващия парламент. Първа политическа цел ГЕРБ е за властта. Втора политическа цел правителство на подкрепено от максимум политически сили и недоминирано партийни централи. Може да го наречете експертно, може да го наречете на правителство на националното съгласие, на националното спасение, но правителство, за което седят повече партии и партийните централи се бъркат по-малко в неговата работа. Аз го формулирам така. Правителство на парламента. Правителство на парламента. Да, не както сега, парламент на правителството. Или парламент на премиера. На финала да ви помоля за една прогноза. Какъв ще е процента на ДПС на изборите? Не, процент не мога да кажа, но при всички случаи Движение за права и свободи, аз съм убеден, че ще бъде категорично трета политическа сила. Категорично. И независимо от това колко партии ще влязат, при положение, че разликата между първа и втора е вероятно ще бъде много малка. Ролята на третата става още по-голяма. Отново балансер. Не, това не е балансер, защото формулата, която очертах, там балансер няма. Тоест, там има широко съгласие. Ще бъде антигерб. Антигерб задължително. Добре, благодаря ви за този разговор. И аз слава господин Христо Бисеров. Останете с нас след рекламите, когато пожелахте да говори Стойни Димитрова.